Пътят Асеновград-Смолян минава през центъра на село Бачково, а некоректни шофьори изправят на ногти ежедневно жителите му, сигнализира председателят на НФСБ в населеното място Васка Христева. Тя сподели, че се борят с високата скорост от години, но безрезултатно. Съвсем скоро са внесли подписка до КАТ, в която настояват за видеоконтрол, но такъв им е отказан поради липса на средства. Много бързо се преминава през центъра на селото, макар че има ограничение 50. Минава с 80, с 100, изпреварва се на пешеходната пътека, заобикалят се легналите полицаи, минава се през спирката и е някакъв ужас. Хората, които работят тук, разказаха, че ежеминутно са свидетели на екстремни ситуации, от които по чудо все още няма жертви. Прозорците ми гледат точно в пешеходната пътека. Понякога си затварям очите, за да не... и чакам да чуя звук на спирачки или на писъци. Живея, може да кажа, под стрес понякога, когато минават и възрастни хора. Просто се кара неразумно, не знам, безотговорно. И даже на пешеходната пътека се изпреварва. Спрява е голям камион или голям бус, нещо. Леката кола отзад минава, изпреварва и в момента пресича някоя баба. Благодарение, че не е стигнала до второто платно, нямало до сега убийство, катастрофа и нали, да има смъртен случай в населеното място. Екипът ни също стана свидетел на недобросъвестни шофьори, двойно изпреварване на тежкотоварен автомобил на пешеходна пътека, заобикаляне на гърбицата през района на спирката, висока скорост и още редица нарушения. Хората са притеснени, че исканията им ще бъдат удовлетворени едва тогава, когато има инцидент с фатален край.